Война с писма между ДПС и ДОСТИ. Взаимни обвинения след експулсирането на турския гражданин от България. Днес лидерите на двете партии си размениха остри реплики за напрежението между София и Анкара. Темата следим с Марина Стоименова и Генка Шикерова. Първо към Марина. Как отговарят ДПС и ДОСТ на обвиненията за конфликта с Турция? Здравейте! И двете партии отричат да имат общо или да знаят нещо за причините за прогонването на тримата турски граждани от страната ни. В същото време и двете партии взаимно си отправят обвинения за напрежението на тема Турция. Лютви Местан пък намери удобен повод да отговори или по-точно да върне жеста с писмото на Ахмед Доган, като осветли едно негово друго писмо от преди години към Ердоган, в което е с далеч по-различен тон. Писмото на Доган стана повод Местан да отвори пощенската кутия на ДПС. Той извади ново писание от бившия си шеф и лидер Доган до настоящия си партньор Ердоган. Писмото е от 2012-та, а неговия куриер бил самия Местан. Според превода на това писмо, Ахмед Доган тогава нарича Турция родината майка и хвали политиката, която води партията на днешния турски президент. Кога този човек е искрен? Когато рисува образа на диктатора, сега когато е спасител на България от неосманизма и от Ердоган, или когато праща това писмо. И призна, отношенията между ДОСТ и Турция са близки. Аз успях да постигна диалог с Република Турция. Тя не искаше да работи с господин Доган и затова тази оферта не беше приета. Но отрича този диалог да прекрачва допустимите граници, като тази чужда страна да се меси във вътрешната ни политика. Турция не ни се бъркала, а участието на посланика Гюкчев в предизборен клип на ДОСТ не можело да бъде доказателство за обратното. Пропускате факта, че социалният министър на Турция агитира съвсем открито в полза на ДОСТ. Това не е ли намеса във вътрешната ни политика? Извинете, но аз мога да ви посоча десетки примери, други от българската политика. На ниво министър-председатели изказана подкрепа в хода на предизборна кампания за една или друга българска партия. Проблема според Местан бил в историческите ни комплекси. А какви проблеми са създавали тримата експулсирани турски граждани, в ДОСТ не знае ли? Аз имам толкова отношение, колкото всеки един лидер на друга българска партия. Отношения по скандала не взеха и от ДПС, но и не замълчаха след изявленията на доскорошния си лидер. Ние няма да допуснем нито Местан, нито Гюкче, нито Таиб да ни определя колко велики мюсюлмани сме, колко големи мюсюлмани сме и колко малки. От ДПС обвиниха ДОСТ, че именно те мътят водата в отношенията между България и Турция. Всеки, който се опитва да противопоставя България и Турция, той е против и България, и Турция. За новините на Нова, Марина Стоименова.